Да, нека започваме. Къде бях 2 години? Къде бях 2 години? Как да ви кажа, хора? И аз не знам къде бях. Просто нека кажем самата истина. 2 години не съм качвал видеа. 2 години са равни на майче 730 дена. Що нямаше 730 дни ли? Защото не ми се е занимавало да качвам. Второто, което е като цяло правих много тъпи клипове. И всякъде ги гледам, се чуда кой въобще им се е кефил на тия видеа. Защото гледам едното ми клип, че имаше 800 гледания, паси майката. В ужас. Това е даже още преди TikTok да навлезе много в България, още преди не знам си какво. Още като качвах Brawl Stars видеа в TikTok, още като бях лапе. Не, че сега не съм да, ама сега примерно има някои граници, които не бих преминал. Например, да си направя фейс ревю в YouTube канала. Никой му пука колко съм грозен. Забавно ми е просто, защото да я знам. Наистина нямам никаква представа. Аз този клип си го правя напълно за така за тъшака. Колко да видите, че съм жив и че не съм се отказал. В смисъл, ще има видеа. Дали ще бъде често? Много ясно, че няма да бъде често. За какво съм и да качвам видеа на мен? Аз имам други работи, които си правя. Забавлявах ли се като качвах видеята? Явно преди съм се забавлявал. Моята публика забавлявала ли се? Сигурно не. Едва ли се е забавлявал много да ми слуша простотиите. Не, че сега мога да кажа нещо по-адекватно, ама цяло както виждате, този клип няма никакъв едит, направо ще го качеш, добавя една бакграунд музичка и си говорим простотиите. Тъй като все пак заглавието е къде бях 2 години, е хубаво ви кажа какво наистина правих 2 години. Отива в гимназия. Сега ще кажете, че колко си бил, шматка. Я ще ви кажа, не знам. Добре, нека бъдем сериозни поне за момент. Като цяло наистина бях в гимназията и се забавлявах. Не знам, завърших. Може би и затова не съм качвал в YouTube. Не, шегувам се, просто бях забрал. Това Спайк ще го убие ли? Да, и той ще убие мене. Ще разказвам ли още истории? Аз не съм слагал да ще разказвам някакви топ 10 страшни истории. Истории да им разказвам. Няма да разказвам истории. Като се замисля, може и ви разказвам една история. Да, знаете ли какво? В този клип ще ви разкажа една история. Защото 2 години ма нямаше. 2 години ма нямаше, защото така. Това ще го кажа вече 10 пъти, този клип просто трябва да запълня някакси вашето време. Съжалявам, че във времето те, които гледат, съжалявам, че въобще, че съм започнал да снимам в YouTube. Съжалявам, че съм бил такъв аутист. Всъщност, мога ви разкажа някоя история, наистина. Дали ще е скоро? Едва ли, не се подготвяйте. Знам колко много не искате, ама рано или късно ще дойде този ден, в който аз ще разкажа пак история. Тогава се кефих много на Лагадов, че го прави това. И да знам, може би съм го копирал. Но не ми се е получавало толкова. Въпреки, че пак първите ми видеа, които избухнаха, бях тук, в този канал. Имам и други канали, ама тях не ги споменавам, че сега не искам се излагаме. И да. Като цяло наистина забавлявах се с YouTube, свършим от това време от живота ми. Сега се забавлявам с TikTok. Дали се забавлявам наистина с TikTok, не.
спрях да гледам и TikTok, майната му на TikTok. Нека си го гледа там, някакви бълушила. И сега знам, че ще ме хейсти, знам, че ще ми говорят някакви простоти в коментарите. Знам, че някой бълък ще реши да напише най-тъпия коментар. И аз сега ще му кажа, още не ме интересува шматка така. Защото, какво ме бърка това, че ти си от тяга? И че всичко, което казах в този клип като цяло не го мисля наистина. Може би това за TikTok е вярно, обаче. Че TikTok е за бълуши. Обаче все пак се забавлявате, нали? Що се забавлявате, това е най-важното. Аз се забавлявам като игра Brawl Stars, нищо, че игра тази игра повече от 5 години вече. Голяма работа. Нищо, че съм голям бот. 2 години играх Brawl Stars. Това звучи много кликбейтърско. 2 години играх Brawl Stars. Ще кръста клипа чалендж. 2 години играх Brawl Stars. Бонус накрая се самоубих. Между другото не би било лошо, мога да си покана някой си лафим, въпреки че имам 5 абоната. Ще се кефа много на моите 5 абоната. Те ще са най-готините 5 пича. Всяка година ще си правим парти заедно. Това ми е идеята. Така, ние мога ги бием всъщност. Мога ги бием. Те сега долу тук им правят някакви атентати, писнали. Само някакви бълуши алтяри. И не само в тази игра, като цял живота. Къде се навъдиха толкова изведнъж, нямам представа. Където и да са навъдили, не идват от хубаво. Така. Знам, че нямате много време. Затова ви давам точно да ни бият и другата игра. Каква е разликата от 2 години? Може би, че съм 25 кг нагоре. Да сигурно си личи говоря, като е бати тежкото маймуна. Никога няма да направя фейс ревю, защото не искам хората да ме свързват с този аутизъм, който ви предавам. И това е. Сега забавлявам на играта. Ако искате да ме съпортнете, не ме съпортвайте. Не можете и без това. Мога ви дам, дали много модерно сега правят някакви giveaway, miveaway. Дайте, аз ще ви направя giveaway, ще ви giveaway на един косъм от ташака ми. Който има интерес да ми пише на лично, много съжалявам, вие не можете. Оправите се, намерете му по някакъв начин, ще ви дам косъм от ташака ми. Колко фъни звучи това. Косъм от ташака ми. Мога ви дам косъм от баджака ми, ако искате. Да знам какво ти искате, гайс. И ако има гърлс, вече би било много опасно това. Надявам се, че няма гърлс. Има само гайс. Както виждате, съм супер големия бот на Brawl Stars. Наистина не знам как въобще съм 21 000 купи. Сега не знам за какво даже си ликнах юзернейма. Знаете ли какво? Не знам за какво се родих. Не шегувам се. Целият всичко, което казвам в този клип, пълен тъшак. Не приемайте нещата на сериозно, забавлявайте се и туе. Това е, не туе. И аз съм на 64, обаче това ми пречи да бъда като на 20. Ама е хубаво вече да се стегна, защото поне ви покажа малко геймплей. Това беше моят геймплей. Както виждате, изключително добър плеер. Ще има малко бакграунд музика и туе. Това е, аре, ще го кажем как си трябва един път. Майка видео. Това беше този клип, хора. Надявам се, че не ви е харесал. Наистина, ако не ви е харесал, просто дайте тъпия палец надолу. Въобще не ме интересува, аз искам да кача този клип, за да се позабавлявам малко, да се поебавам с вас и с хората, които си мислят, че наистина съм сериозен, що ме няма 2 години. Ако някой все пак пита, нямаше има 2 години, просто защото ме мързеше, а качвам ми, защото забравих, че имам YouTube канал като цяло. Ще се видим на някога пак. Вероятно да, въпреки че на вас не ви се иска, така че да, това е хора. Чао!